Здравейте! Добре дошли отново в ефира на Дечко БГ. Аз съм доктор Анелия Хариева, педиатър в Медицински център Майчин дом, Варна. Темата на днешната лекция е ретинопатия на недоносеното. Целта ми е да ви обясня какво представлява ретинопатията и кои деца точно са застрашени от нейното развитие. Сред офталмолозите ретинопатията се сравнява с котка, която има 9 живота. Може би причината са известните 3 епидемии от ретинопатия между недоносените новородени. Първата е през 1940 и 1950 година и се дължи на неконтролираното използване на кислород при недоносените новородени. Втората епидемия е в резултат на рязкото подобряване на грижите за децата, родени с екстремно ниско тегло и тежките степени на недоносност. И третата епидемия е позната като епидемия в страни с интензивно развиващи се неонатални грижи. Ретинопатията е едно изключително значимо социално заболяване. Установено е, че повече от 50 000 деца годишно загубват зрението си в резултат на ретинопатия на недоносеното. За страните, които са с нисък среден доход на населението, този процент е около 40 до 50% от децата, които са с загуба на зрението. А в страните с висок доход на населението, процента е 10% от децата, които са загубили зрението си. Виждате, че този процент дори в страните с висок доход не е за пренебрегване. За съжаление, може би ще попитате къде е нашето място, какъв е процента на децата с загуба на зрение в резултат на ретинопатия в България. За съжаление, в България нямаме точна статистика. Успокояващото е, че в България имаме много добра програма за скрининг на децата, които са родени недоносени. И така, какво определение даваме за ретинопатия? Ретинопатията е вазопролиферативно нарушение на ретината, развиващо се при недоносените деца. Тук искам да припомня кое дете е недоносено. За недоносени считаме всички деца, родени под 37-ма гестационна седмица. Тоест, бих направила едно малко уточнение. В практиката съм виждала притеснени родители на бебенца, родени седмица-две преди вероятния термин и на които по един или друг повод е бил подаван кислород, било то с сонда, било то с палатка или в кувьоз. Родителите, разбира се, са притеснени за това дали бебенцето би имало някакви очни осложнения. Искам да успокоя родителите на такива деца. Не. За да развие бебето точно това нарушение, ретинопатия, са необходими няколко фактора. Офталмолозите имат една формула, формула на Айвори, в която задължително и винаги присъства един единствен фактор, а това е незрялост на новороденото, плюс много често подаване на кислород. Но подаване на кислород не чрез кислородна палатка, а по друг начин. По-късно ще уточня какъв. Кои са рисковите фактори в този случай? Кои деца биха били подложени на този риск? Това са децата, които са недоносни или с ниско тегло прераждане. Плюс се дискутират много други фактори, като деца родени в резултат на инвитро оплождане, многоплодна бременност, апаратна вентилация, сепсис, кръвопреливания, вътречерепни кръвоизливи и много-много други фактори, за които все още няма достатъчна яснота кой точно
какъв процент от ретинопатията причинява. Може би е редно да обясня все пак какво представлява и ретината. Представете си окото като една сфера. В тази сфера най-отпред е роговицата, следва ириса, стъкловидното тяло, което е като лимка, наобразно казано, и след стъкловидното тяло, на дъното на тази сфера, от вътрешната повърхност, е разположена ретината. Нейната функция е да възприеме образа, който ние получаваме от околната среда, и да го трансформира в сигнали, които да достигнат до мозъка. Мозъка, който да възприеме образа и ние да разбереме информацията, която идва от външният свят. Във връзка с това, офталмолозите класифицират ретинопатията на новороденото в 5 стадия, като най-тежък е 5 стадий. Съответно, към всеки един от тези 5 стадия може да бъде добавен и допълнително заболяване. Разбира се, заболяване на окото, като например ригидна зеница, помътняване на стъкловидното тяло и много други. Ретината, както всеки друг орган при недоносеното дете, е по-слабо развита, колкото по-висока е степента на недоносеност. В зависимост от това какъв участък от ретината се засяга, окото е разделено и на зони. Зона 1, 2 и 3, ретината, извинете, като съвсем информативно, като най-рискова зона се смята зона 1. Това е зоната, в която е разположена макулата и оптичният нерв. Споменах вече, че в България има изработена програма за скрининг на недоносените новородени за ретинопатия. Преди няколко години на една среща във Варна между педиатри, неонатолози и офталмолози бяха уточнени критериите за скрининг на недоносените. Кои деца попадат в тази скринингова програма? На първо място това са всичките деца, които са родени с тегло при раждането по-малко от 1500 грама и по-малко от 34-та гестационна седмица. Всички деца с тегло 2000 и по-малко от 2000 грама при раждането, които са имали апаратна вентилация, вътречерепни кръвоизливи, обменно кръвоприливане, сепсис и може би тук е място да уточня какво представлява апаратната вентилация. Това са всички случаи на недоносени, които не могат да дишат самостоятелно и които поради една или друга причина преминават на дишане с помощта на апарат. Именно подаването на кислород при тези деца води до точно това усложнение, вазопролиферативна ретинопатия. Слава Богу, нивото на неонаталните грижи в България е достатъчно високо и риска от тези усложнения при тези деца е сведен до минимум. Кога ще бъде извършен този скрининг? Според националната програма на скрининг, рисковите деца, които отговарят на критериите, се подлагат 4 седмици след раждането. Прегледа се извършва от офталмолог в самото отделение, особено ако са тежки степените на недоносеност. Оттам нататък следват контролни прегледи. Обикновено тези контролни прегледи са на една седмица при децата, при които е установена ретинопатия, и на две седмици при децата, при които няма данни за ретинопатия или ретинопатията
търпи обратно развитие или регрес. С оглед по-нататъчната профилактика на очните проблеми, тези деца продължат на продължително наблюдение. Самото интензивно наблюдение на недоносените се извършва до пълното развитие на васкуларизацията или на кръвоснабдяването на ретината. При приключването на нейното развитие, наблюдението се спира, но се изисква контролен преглед на 6 месеца, на 1 година и на 3 годишна възраст. Целта на тези контролни прегледи е да се открият различните заболявания, които биха били в резултат на ретинопатията, а именно амблиопия, кривогледство и други заболявания. Тук може би ще попитате какво е лечението на ретинопатията на новороденото. Може би за това е по-добре да говори офталмолог, но аз ще ви спомена основните методи. Първият метод е чрез криотерапия. Вторият метод е лазерна терапия. Третият метод е чрез един антивазоендотелен растежен фактор, който спира тази пролиферация на съдовете. И четвъртият метод е оперативен. Този оперативен метод, а и всички останали, целят да спрат процеса на развитие на ретинопатията на новороденото преди да се е стигнало до отлепване на ретината. Хирургичното лечение на отлепената ретина, за съжаление, статистически не доказва добри резултати, т.е. не се възвръща зрението при тези деца. Не знам дали успях да засегна всичко, което ви интересува. Надявам се да съм ви била полезна. Ако имате въпроси, моля задайте ги, ще ви бъде отговорено. Искам да ви пожелая хубави великденски празници, слънчево настроение и прекрасни дни. Довиждане!